Здравейте, другарчета! Днес решихме да направим едно по-различно видео, нещо, което ви обещаваме от много дълго време, а именно да споделим с колко пари живеем ние на село. Надяваме се, че ще е полезно на тези от вас, особено на тези от вас, които не живеят в България и нямате много ясна представа за цени, разходи, колко струва тока, водата, телефоните и всякакви такива неща. Ще се опитаме да бъдем възможно най-кратки и ясни, ще ви дадем някои идеи и се надяваме да ви е полезно. Започваме! Да, готов ли си? Преди да започнем да говорим за разходите, ще споделим с вас един често задаван въпрос, откъде ни идват доходите. И първият доход ни е от YouTube. И какво ще рече това? YouTube слагат реклами на нашите видеа, както сте забелязвали, сигурно и на това видео. И така, по този начин, ние получаваме част от това, което рекламатора плаща на YouTube. И вторият доход, който имаме, е чрез мехлемите, които Мони прави и, разбира се, аз си помагам. И това е. И сега ще ви кажа горе-долу колко даваме на месец за битови разходи. Тези изчисления са за последните 9 месеца и съм взела средно аритметично колко сме давали на месец. То варира всеки месец, никога не е едно и също, но средно горе-долу да имате представа. Ще си гледам телефона, понеже не ги помня всичките наизуст. За храна сме давали, т.е. средно даваме по 370 лева на месец, като тук не се ограничаваме от нищо, купуваме се абсолютно всичко, което ни се хапва и да, просто не се ограничаваме, взимаме си всичко, което ни е необходимо. За ток средно даваме по 90 лева на месец, като това е малко високо по две причини. Първата е, че използваме доста инструменти, които във времето те също натрупват някакво количество ток, консумиран ток. Другото нещо е, че в началото, като пристигнахме, нашия електромер нямаше нощна тарифа и ни отне няколко месеца да го осъзнаем това. И го осъзнахме след като цяла есен се отоплявахме на ток, понеже още нямахме печката вътре. И след като платихме няколко високи сметки, разбрахме, че нямаме нощна тарифа и отидахме и си я пуснахме много бързо и разходите за ток рязко спаднаха, но средно е по... Сега в момента мисля, че към 70-80 лева нещо такова не струва на месец тока. За вода средно даваме между 13 и 15 лева на месец, като тук също не се ограничаваме, използваме се за всички битови нужди и за ремонтите. Доста често вие виждате във видеята, като бъркаме материали, какво ли не, постоянно трябва вода, да се използваме и, както казах, не се ограничаваме. За телефони, за двата ни телефона на месец даваме 75 лева общо, средно, варира, не знам, що понякога е различна сметката, но горе-долу 75 лева на месец. Като ние сме с Viva.com, имаме абсолютно всичко неограничено, минути, съобщения, интернет, имаме там някакви роуминг безплатен, не знам си какво си. Така че сме си напълно доволни и това не е достатъчно. И в тази връзка нямаме интернет в къщи, такъв Wi-Fi или кабелен или какъвто и да е интернет. Използваме си интернета от телефона и по този начин с тези 75 лева не само имаме два телефона, но имаме интернет постоянно и си вършим цялата работа и си движим бизнесите през интернета от телефона. Следващото нещо е гориво. За гориво даваме средно около 250 лева на месец, като това включва ходене до града по два пъти в седмицата, понякога ходим до Плевен, до Търново, напред-назад. Пътуваме много често да виждаме роднини. Да, аз това ще да кажа, баби и дядовци. Да, пътуваме също, знаете, като снимахме другите българи, много, много трябваше да пътуваме в най-различни точки на България. Не се ограничаваме изобщо и горе-долу това е, което даваме на месец 250, въпреки че сега в последните месеци, откакто почнаха да се вдигат значително цените на горивата, може би е малко по-високо, но все пак това е средно колко сме давали за последните 9 месеца, когато в началото цените бяха много по-ниски. Последното нещо е гъста, която плащаме, която си купуваме за готвене. Нашата готварска печка е на ток и на газ, ние готвим основно на газ. Една бутилка, за да я заредим, ни струва около 30 лева на месец и с нея готвим, може би, 3-4 месеца. 3 минимум. Да, зависи какво и колко си готвим, но минимум 3 месеца ни издържа, така че едно по 10 лева на месец сме давали. Тоест, средно, общо за всички битови нужди, плащаме около 800 лева на месец и с тези пари ни е предостатъчно да живеем, без да се ограничаваме, да пътуваме малко,
защото нали, ако пътуваме повече, предполагам, ще ни трябват малко повече пари, но с тези пари ни е напълно достатъчно да си живеем съвсем спокойно и нормално. Като само да кажа, нямаме разходи за наем, съответно, защото къщата е наша, не плащаме телевизия, както казах, не плащаме интернет, нямаме домашен телефон и други такива разходи, просто не ги използваме и не си ги купуваме. Времето сме открили, че има някои неща, които страшно много ни помагат да спестяваме пари и искам да споделиме с вас нещата, които сме открили. Първото нещо е, че ние не си купуваме готови храни, например не си купуваме консерви, не си купуваме нищо готово. Примерно купуваме си суров боб, суров нахут и примерно с нахута си правим хумус, а пък примерно не си купуваме готов хумус от витрините в магазините. Например, или не си... консерви. Да, или също така не си купуваме хляб, ами примерно си купуваме 10-20 или колкото там килограма с брашно и си правим с ние сами хлябът. И така. Друго нещо, аз само да добавя. В тази връзка не си купуваме храни от рода на чипсове, круасани, вафли, бисквити, солети и такива неща, защото те са доста празни от към калории, т.е. имат някаква енергийна стойност, обаче не ни дават нищо пълноценно, никакви хранителни вещества, които да ни нахранят и наистина да ни задоволят телата. И съответно, ако си купуваме такива неща, даваме някакви пари, изяждаме ги тези работи, след това пак сме гладни и пак трябва да ядем други неща. Затова във времето сме се научили да ги избягваме доколкото се може. Разбира се, сега тези се казва, нали не си купуваме, обаче се е случило да си купим някаква консерва с нахут или някаква готова лютеница или хляб. Или някоя вафличка. Да, но като цяло избягваме, защото това са пари хвърлени на вятъра. Общо взето с нищо не ни засищат телата. В същото време, да не говорим колко са вредни по принцип, да, повечето такива неща. Избягвайки тези неща, спестяваме доста пари. В същото време нещата, които ядем, ни засищат пълноценно и се чувстваме много по-добре. Другото нещо, което много ни помага с спестяването на пари, е да си купуваме абсолютно каквото можем в големи количества и на едро. Защото когато се купува на едро, знаете, че винаги се дава някаква отстъпка или излиза по-ефтино. И в това число, в тези неща влизат най-вече сухите неща, като например боб, леща, брашно, олио, сол, захар. Да, че даже и бира. Това нали, го открихме с още миналото лято. И така, това е което правим. Има и други неща, всякакви ядки, фурми, ове, скоко, всеки неща, които ядем редовно и ядем в големи количества съответно. Гледаме да си ги намерим от някъде на едро, дори и подправки. Да. Примерно, сега ще ви кажа, в Ловеч има една борса за хранителни продукти. Оттам си взимаме доста голяма част от нещата. Там брашно, олио, сол, захар, всякакви такива. Дори броколи, примерно, има замразени в едни големи чувалчета и ги ядем много често тях. Подправките си ги взимаме от една борса близо до Велико Търново. Или след Севлиево ли къде? Не, след Севлиево. След Севлиево се пада в посока Велико Търново, но те доставят, правят доставки, нали може да се поръчате онлайн. Ще оставя линка в описанието, ако някой иска. И какво друго? Ядките и всякакви такива ядки, фурми, кокосове, зехтин, всякакви такива неща. И леща даже има и боб. Да, леща, нахут. Си ги взимаме от борсата в Дружба в София. Така се случва, че на няколко места винаги не се налага по някаква причина да минем през София, къде по работа, къде да се видим с приятели. И къде просто... да вземем брат. Да. И просто когато минаваме оттам, спираме през борсата в Дружба и се напазаруваме каквото ни е необходимо. Излиза доста, доста, доста по-ефтино. И мисля, че това е. Също така, един от най-големите начини, по който, особено лятото, успяваме да спестим пари, е като си отглеждаме зеленчуци в градината. Когато избирахме какви неща да съдим, ги избрахме тези, които най-често консумираме, като например боб, картофи, например домати, защото доматите могат да се консервират или да се направи на пюре, всякакви неща, че даже и да се слага в тиквички, както ти направи. И така, избрахме тези, които най-често използваме.
И също така нещо, което мен изключително много ме впечатли още май месец, това беше, че си купихме семена за марула, рукола и спанак. И тези семена бяха на стойност сигурно 5 лева, даже 10 лева да са не, били. Не, рукулата и марулата са от Йолетата. А, окей, добре. Подарък дори. Добре, да. Но да речеме, че тези три неща, да си купите едно пакетче, което общата стойност да бъде 10 лева. И тези неща ги ядахме сигурно повече от един месец. На корем, чакам писа. Да, и всеки ден ядем салата, която примерно ако ти си я купите от някъде, тя примерно една салата ще ви струва 2 или 3 лева. Значи, да, да речем 2 лева. Ама нали примерно и спанак, защото ние слагахме и спанак на салата. Спанакът е доста по-скъп. Спанак, рукова, всеки. Да, и това страшно много допринася за месечния бюджет. Да. Ако можем да си позволим да дадем един съвет, дори да живеете в апартамент, в къща с малко дворче, ако заделите една леха, две лехички, нещо или няколко саксийки, дори нещо много мъничко и да си посадите подправки вътре, марулки, някакви такива неща, които не изискват чак толкова много пространство да растат, със сигурност това ще ви помогне и да не говорим удовлетворението колко по-голямо е, когато си откъснеш нещо, за което ти си се погрижил. Пак да не говорим за това, че марулите, това, което забелязахме и руколата, е, че като ги откъснеш, те са хрупкави, което означава, че соковете им са още вътре, като го откъснеш на момента са още вътре в марулата, а докато в магазините са спаружени и са станали на хартийка. Да, да, в повечето случаи. Другото нещо, за което искахме да говорим е дали е възможно да работиш на село. Има едно такова много широко разпространено и прието вярване, че на село няма работа и няма какво да работиш. И това е вярно за определена група хора, които са тесни специалисти в нещо, примерно зъболекари, медицински сестри, лекари. Те няма как да работят от лаптопа. Те просто трябва да имат досег с пациентите си. И следователно на тях би им се наложил да пътуват до близкия град или до където там им е службата, за да работят. Обаче пак може да се намери начин. Има много села, които са много близко до градовете. Не са като нашето по-забутано и отдалечено. Да. И не би било проблем да се прихожда по 10, 15, 20 минути на ден, за да се стигне до работното място. Така че ако има желание, има и начин, по принцип. Но това, за което не искахме да говорим, пак тук ще гледам това телефон, защото имам записани идеи и не искам да пропусна нещо. Нашето разбиране и виждане за нещата е, че на село всъщност има много възможности да изкарваш пари, стига да си развинчиш въображението. Най-важното нещо е да, както казах, да си развинтим въображението, да открием в какво ни бива, в какво сме добри, какви умения имаме и да намерим начин тези умения да ги монетизираме и по някакъв начин те да ни носят пари във времето. Разбира се, това не става от днеска за утре, изисква се доста труд и усилия и проба, грешка и така нататък, обаче е възможно и сме го виждали много пъти със собствените си очи, много пъти сме ви го показвали и в другите българи. И сега ще ви дам няколко примера. Един пример е, ще използвам нас за пример. Ние, още отпреди да дойдем да живеем на село, много обичахме да снимаме и да монтираме видеа и да споделяме живота си с другите хора. И когато дойдохме тук, продължихме да го правим и намерихме начин как това нещо, това занимание да ни носи доходи. Както те ти обясни, в момента тези видеа на нас носят доходи заради рекламите, които YouTube слага. Разбира се, не всеки, който отиде на село, трябва да се поделя живота по някакъв начин или пък трябва да прави видеа и така нататък. Има много, много, много други неща, които може да правите. И сега ще ви дам друг пример. Да кажем, че живеете, връщате се да живеете в бабината къща, познавате селото, в което живеете и познавате всички растения, които растат в околността, познавате къде има гъби, познавате животните, които живеят във вашия район, познавате екопътеките, които са наоколо и така нататък. Това нещо, например, можете да го монетизирате, като си направите някаква туристическа
фирма или нещо подобно, и да водите туристи да опознават вашия район. Има много познати, които го правят, и то доста успешно. В днешно време младите хора особено пътуват изключително много и много бих се радвали да се докоснат до нещо различно, което не е в Google и не може да се намери. Не е толкова популярен туристически обект, и да някой местен да им разкаже, да после да ги почерпите с нещо домашно, да ги запознаете с бабите в селото и така нататък. Това би било нещо много устойчиво и много според мен успешно, особено ако сте в някакъв в такъв район, който предразполага. Така че, пак казвам, има ли желание, има и начин, просто трябва да си позволите да мечтаете, да се развимсте въображението и да видите какво ще ви роди главата. Освен традиционната работа от вкъщи пред компютър, което не е в никакъв случай лош вариант, имаме тук дори едни нови съседи в селото, които точно така взеха си къща и работят онлайн за някаква компания и работят на компютъра, в останалото време си правят ремонти, си живеят на село и така нататък. Но освен този стандартния модел, има много други неща, с които можете да се занимавате. Както казах, туристическа фирма, консултантска фирма, може би, ако правим сте тесни специалисти в нещо и може да давате съвети на други фирми, къща за гости, пчеларство, дърводелство, създаване на мебели. Нямате си представя в YouTube колко видеа има как се правят най-различни мебели. Това е най-хубавото нещо на века, в който ние живеем, че можете да се научите на всичко. Ние не знаехме как да монтираме видеа, не сме ходили на училище, сами се научихме и вече ни се получава доста по-добре, отколкото преди в началото. Но, пак казвам, с желание всичко се постига. Всякакви видове занаяти, като примерно работа с дърво, работа с камък, желязо, глина, такане на черги, на дрехи, всякакви такива работи. Ако обичате да работите с хора, освен че можете да ги правите тези продукти, можете да правите и работилнички и да водите хора във вашия район, да им показвате да се докосват до тези занаяти. Не само, че вие ще имате доход от цялата работа, ще запазите и занаятите, като ги предавате на други хора. Особено знам, че е много популярно сред младите родители да си водят дечицата по такива места. Но тези хора, когато дойдат във вашия район, те подхранват местната икономика, защото те няма да дойдат само при вас. Те ще отидат и в местното магазинче да си купят сладолети или нещо друго. И по този начин всички печелят. Хората са по-обогатени, в същото време вие имате доход и подпомагате района. Разбира се, по-традиционни неща като земеделие и овощарство. Тук нещо, което много ми харесва и го виждам все по-често, е, че има един модел на работа с абонаментни кошници. Вероятно сте чували за тях. Обаче този модел работи много добре, защото ти като земеделец имаш сигурен купувач на твоята продукция и няма да тръпнеш и да вехнеш, ами сега като всичките ми домати родят по хиляди килограми домати, какво да ги правя. Има някой, който чака да си купи нещо домашно и чисто точно от теб. Разбира се, други неща като билкарство, с гъби да се занимавате и така нататък. Приготвяне на земнина и домашни продукти за други хора. Нас, примерно, редовно ме питат дали продаваме част от нещата, които правим. И аз всеки път казвам нещо, аз едва имам време да направя за нас, понеже имаме много други задължения и занимания. Но ако това е нещо, което ви харесва и ви се отдава и, примерно, пазите бабините рецепти и така нататък, имате желание да го правите това, можете да правите домашна земнина и разни други домашни продукти, които обичате и да ги доставяте на хората по домовете, примерно. Със сигурност ще има интерес в това нещо. Примерно, нещо друго, правено на разсад. Това е изключително доходоносно. Много хора го правят. Сме говорили с няколко такива, които се занимават с това и работят няколко месеца и доходите, които получават, им стигат почти за цялата година. И съответно, през останалото време на годината могат да правят други неща, които също да пакнали нещо сезонно и пак да им носят пари. Нещо друго, което Цеци по-рано беше предложила е, ако обичате да работите с деца или с възрастни, можете да направите лятно училище или такива групови събития за цели семейства. Не е нужно само децата, може и родителите и да се правят някакви готини неща, да се играят такива стари игри, като скачане с чувал, народна топка, да. Всякакви такива работи. Това, което аз си мислих по-скоро е, примерно, да се покаже
как се отглеждат зеленчуците, такъв. Да, тип, децата, особено. Селски опит. Да, особено ако децата, ако сте до някой голям град и децата вероятно нямат допир до земята, понеже живеят в града и са, нали, с времето са били откъснати от земята, можете да предоставите точно тази услуга на тази група хора, които нямат село, примерно нямат баба и дядо на село, и да обогатите и тях, и себе си, и всички, които се включат. Има още много неща, спирам да чета, защото просто искаме да ви дадем идеи за неща, които можете да правите, но най-важното е вие да разберете в какво ви бива и да си следвате, да си позволите, както казаха, се повтаряме по третно, обаче това е, наистина това е формулата според мен, да намериш в какво те бива и след това да намериш, да си позволиш да въображението да работи, да намериш начин как да се... как да го монетизираш това нещо, да ти носи доход. Хубавото нещо на село е, че както видяхте, според мен трябва доста по-малко пари да живееш на село, отколкото да живееш в града. И съответно, дори да имаш бизнес, не ти трябва да е толкова голям и да имаш толкова много клиенти, колкото ако примерно живееш в града, защото с много по-малко доход и пак ще си живееш супер нормално. И да, просто няма нужда мащаба да е толкова голям, защото разходите са доста по-малко. И така, това е от нас. Надяваме се, че бяхме достатъчно изчерпателни и също така да ви е било интересно и полезно. Ако е било така, знаете какво да направите. Палец нагоре. Ако не ви е харесал, палец надолу. Ако искате да ни подкрепите, се абонирайте за нашия канал. И също така, ако имате нещо да добавите, което ще бъде полезно на останалите, ако нещо сме пропуснали, то тогава молим ви. Или личен опит също, ако някой личен, прави нещо различно, някакъв друг личен опит. Напишете го в коментарите, така всички, така взаимно да си помагаме и ние на други. И това е от нас. Ще ви видим следващата неделя. В 10 сутринта. Да. Искаме да се разсете. Айде, почваме да работим. Айде.